Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте един от 7 милиона 9412-те български граждани. Пишем този текст на 21 април. Днес в България са се родили 74 деца и са починали 119 българи. Емигрирали са 11. Разликата между родените и умрелите е модерната българска трагедия. В бездната на тези цифри потъва нацията ни. Факт, който всеки социален работник може да ви каже от личен опит. Ама ти преди да се намесят социалните, ние нямахме проблеми с децата. Никой не знаеш колко деца имаме. Никой. Днес ще ви запознаем с Красимир, жена му Ивелина и 11-те им деца от Русе. Най-известното българско семейство в последния месец. Много хора знаят за вас и са чували за вас, но ви знаят като ние родители с многото деца, дето са ви ги взели. Но кои сте всъщност? Аз се казвам Красимир Тодоров от Русе. Завършил съм строителния техникум в Русе и в момента съм работя като шофьор. Съпругата ти? Аз ли жена ли сте всъщност? Не, не съм Елена Начала. Казвам се Елена Сартова. От Русе с основно образование съм и това. На колко години си въпреки, на 35 години съм. Възпитано да питам. А ти на колко години си? На 40. Милена Неделчева се казвам и съм началник на отдел закрила на детето в град Русе към дирекция социално подпомагане Русе. Вие сте лошата социална, която е взела децата на Красимир и Ивелина. За родителите може би да, аз съм лошата социална, но смятам, че за децата и за интереса на децата не мисля, че сме лоши. Как се запознахте? Как започна вашата история? Живеехме в Николово, къщите ни бяха една до друга. Там и оттам се запознахме. На колко години беше ти? На 16. Кога се появи първото дете? На 17 и половина вече. Вече сме 2018, колко са децата? 11 живи и още 2 почивам. L'amo ben, il vi mi parla ben. Първото дете, което ви починало, какво се случи? Да, и той беше малко палавник. Обичваше така да си похапва доста. И майка му беше направила, мисля, че баница ли беше в печката, оставяла да изтила във фурната. Не една готварска печка и той отишъл, отворил вратичката. И стъпал върху вратичката да си вземе баницата и печката пада отгоре. И докато дойдат линейки там, всичките му такова... Колко годишно беше? 2 години и 9 месеца. Един нелеп инцидент. Тя и линейката закъсня тогава и с влизането лекаря, който влезе, той хвърли чантата на земята и каза, той е починал вече, а пък детето беше в мене, дишеше още. Така че. Ти си го държава, детето е дишало, но лекаря каза, че няма смисъл. Да. Извинявай, че чарова така, но детската смърт е винаги много, много тежка и много важна тема. И затова иска да разбера дали е инцидент или е ненавременна помощ. Инцидент беше наистина с печката, но детето си беше живаска. Аз бях на работа, съпругата ми се обади да отида. Аз пристигнах от работа много по-бързо, отколкото линейката да дойде. Въпреки че аз звънах първо на линейката. Ти имаш много деца, аз нямам нито едно, за мое съжаление, но ако детето ми диши в ръцете ми, някакъв лекар ми каже, че е умряло,
И той беше почнал да крещи, как не диша, аз дали го усещам, че диша, даже беше почнал да му прави дишане в уста. Да, лекаря каза, викайте полицията, детето е умрял. Ти си го спомням. Съжалявам за това, което се е случило. Другото дете как почина? Другото и ние не знаем как почина. Занесахме го живо в болницата, 6 часа. Беше спряло да се храни. Беше спряло да се храни, баща му беше на път, аз бях сама с всичките деца. Къде живеехме, нямаше достъп нито до телефон, нито нищо, даже и тока беше спрямо в момента. Телефонът ми беше окаснал, нямаше как да звънна, пък и да звънна линейка там и... Къде е това? Това е на вилата, където? Вилната зона. Ето вилната зона, където... Когато се върна баща му, качихме се в колата, занесахме в болницата, то тишаше, но не искаше да се храни. Това беше зимата, една голяма велица беше, няма що, тока беше спряла с селата. Колко беше голямо бебето? На 41 точно. Какво казаха лекарите? Ако оживее до 2 часа, ще оживее. Аз бях до 11 часа, детето беше живо. Казаха, че се е подобрило състоянието. А има какво се е влушило? Какво му има на това дете? Никой не казва. Никой нищо не казва. Защото аз прочетох версия за измръзване и недохранване, което звучи зловещо и съм дължна. Няма как да се не. Ще ти кажа, че нямало е ток, имало е виелица. Нямаш ток, ама печките са на дърва. Печките са на дърва, няма нещо общо с ток. То, ако беше измръзнал, щеха да бъдат измръзнали и другите деца. Отдела работи с семейството от 2013 година. Първоначалният сигнал, който е постъпил при нас, е за две от децата, близнаци. Сигнал е подаден от медицинско лице за анемия на двете деца. Тогава двете деца са насочени към ползването на социална услуга. За какво може да говори анемията при бебета? Вероятно, не са имали възможност да ги хранят с такова мляко, каквото е необходимо. Адаптирано мляко, тъй като... Недохранване или лошо хранене, така ли? Вероятно, да. Детето почина на 14-ти, погребението беше чак на 19-ти. Като на погребението на детето, аз бях настанена в кризисен център, нямаше достъп бащата до нас, беше ми взет телефона, не можех да говоря изобщо с него. А защо си била в кризисен център? Защото там, където живеехме, е студено и голяма зима. Децата не могат да се върнат във вилата и ме настаниха в кризисен център. Добре, държаха я като престъпник там. Телефона изимаха, парите изимаха, документите ни даваха. Държаха я като престъпник. И накрая на погребението на дъщеря ни викнаха полиция, за да не допуснат бащата да погребем детето си. Да, ми дадаха да погребат. Трима полицаи охраняваха 40-дневно дете. Починало. Плюс още трима охранители от кризисния център. Ще има човека на охраняване. Това разгневилите ли те на тези повече? Доста му разгневих. Ние взехме да се съмняваме дали наистина сме погребали дъщеря си, защото толкова дни след почиването ни отворихме на лековчега, но не мясаше честно казано на наши почти. Започваме да се съмняваме дали наистина ние някъде тази възможност бяха. Достова истина. Скриха единия смъртен акт, извадиха втори после. И точно доста... на рождения ден на мъжа ми се ние погребахме уж де дъщеря. Има ли обстоятелства около смъртта на детето, които да бъдат съмнение? Доколкото ми е известно, към момента прокуратурата все още води досъдебно производство и за двата смъртни случая в семейството, тъй като скоро от нас беше поискана информация и доклади за работа с семейството. Когато е веднъж инцидент, когато е втори път, вече всеки има повод за съмнение. Да, ама това е лошото, че когато се случи на биологичната майка, веднага иззема децата. А когато се случи в приемното семейство, тя преобърна детето с количката. Детето беше с комоцио. Твоето дете? Моето най-малкото дете беше в приемна майка. Тръгнала да качва количката, понето и ми обясниха. Тръгнала да качва количката по стълбището, някак се стъпала на криво, прекратурила количката, детето пада от количката пред очите на по-голямото и брат. Детето беше с насинено око, комоцио, все още има белег, въпреки че ми на една година.
И без никой да ме извести, въпреки че по документи аз съм родител. Отивам на контакт съвсем случайно, спокойно, всичко е наред, взети са мерки, ама аз просто бях онемяла. Защо не са ме информирали? Все пак аз съм родител. И на въпроса на определен човек, защо не съм ме информирала, аз не съм била човека, който трябва да знам. Значи в биологичното семейство, като стане инцидент, първата им работа е да се вземат децата. А в приемното семейство се затварят очите и това може да се случи на всеки. В съда, когато се гледаше за делото, споменах за този инцидент. Това може да се случи на всеки. Това каза социалния работник. Евелина ми сподели за момент, в който детето е било жертва на инцидент в приемно семейство. А Евелина, сподели ли ви, че инцидента става в нейно присъствие? Не. Това, че в нейно присъствие прави ли по-малко спука на главата на детето? По време на контакта. Тя ли е виновна за този инцидент? По време на контакта, който е между майката и детето. Не казвам, че е виновна и не търся вина. Мате, една количка не се обръща сама. Кой е отговорен за това? Когато имаше контакт между майката и детето, и приемната майка беше също там, детето падна и си сцепи веждата. Тоест не е имало падане на количка по стълби? А в количка имаше случай, да, действително, когато приемната майка беше паднала, майката се беше спънала и беше паднала с количката. Но тогава на детето не, на всеки може да се случи да се спъне и да падне. Искам да ми разкажете за първия си сблъсък с социалните служби. Това е първото извеждане. Това е второто. Първото извеждане ги взеха от кризисния център, като бащата даже не можа да разбере, че ги вземат. Тогава казаха, заради смъртния случай, временно се настанява там. Те как приеха тази ваша намеса, първа? Не много добре. Като цяло семейството живее затворено. Нямат много социални контакти и не обичат, не допускат вътре в семейството да има външна намеса. Не много добре, но това, което им се даваше, го приемаха. Може ли да ми изборите местата, на които сте живели вие и вашето семейство? Ами отначало живяхме в наша гарсонера, собственост, от баба ми наследена. Която... Тук в Русе? Да, после чета в един двустаен наехме за един месец. После в четиристайния, който плащаше бизнесмена. Кой е бизнесмен? Петър Манджуков. Петър Манджуков ви плаща апартамент? Да, ми плащаше по 1000 лева издръжка на 10 деца така. По 100 лева на всяко тече, всеки месец. Как стана контакта между вас? Ами чрез Нова телевизия се свърза, като не искаше да казваме точно кой на подпомага. И до последно ние не сме казвали на никой, но тогава... Вие знахте ли кой е той тогава? Знаехме, да, той се свърза с нас. Даже имаше договор за дарение. Колко време продължи това? Тече 6 месеца. А защо спря? Един съсед разбрал кой чрез адвоката си плаща найема и понеже било нещо в трудни за отношения с собственичката, гледал да намахне по-бързо от там. И тъй стана, че господин бизнесмена помисли, че ние сме му казали точно, че той ни плаща найема, което не е така. Тоест, по някакъв начин му се нарушила анонимността. Това ли е проблема за него? Аз не съм нарушила нито съпруга ми. Тоест, той не е искал неговото име да се знае? Да, но ние до последно не сме казвали на никой. Не го упреквам сега. Благодарна съм, въпреки че 7 месеца беше, нали, въпреки че оговорката беше. Но сега ние нямахме никакъв... Каква е оговорката? Дето по-отрасна децата. И оттам наехме и на къща. За 200 лева под найем, такова в Русе пак, нали? Десна беше хубава къща, но пропадаше. От 200 е можеш да ползвам само една. От 200 е можеш само една да ползвам. Беше много опасно за живеене. 3 месеца изкарахме 4 там и се преместихме на билата. Докато ти стъпя малко на краката си на тук. Това е детската, за момчета. Що ги разделяте? Ами разделили сме ги на момчета и момчета.
от малките се знае, че това е, понеже има на различна възраст деца, сме разделили на момичета и момчета. Момичетата в едната, момчетата в другата, ни в третата. Кухнята, дето си приема се бащата и приготвяме храната. Не спите тук. Ами това се разтява и става персоната. Деми го свиваме, вечер го разтяваме. Как се готви за 13 грла? Еми сутрин, обед и вечер, само на готвиш. Ти само готвиш? Еми да. Какво готвиш? Еми всичко. За обед гледам да има първо, второ и трето. За вечер по-лека храна. За закуска различно. Някой път сандвич, някой път макарони. Различно. Това е бавен толкова и мърно. И голямата стая, където са момичета. Цялото това време държавата по някакъв начин помагала ли ви? Взимате ли детски надбавки? Детски, да. От четвърто дете нагоре вземам по 20 лева детски. А защо от четвърто нагоре? Ами, защото съм тогодетна майка и явно би ми се полагат. Такъв е законът. Такъв е законът, да. Да, вероятно, за да ограничи циганската раждаемост, ама ви е хванала вас. Ами, да, не знам защо трябва да сме под общата знаменател, защото те получават и като самотни майки, въпреки че живеят с мъжете си, но аз не получавам като самотна майка. Ние също нямаме граждански брак, но никога не съм получавала като самотна. А защо нямате, между другото? Просто така реши. Политика. Нагледал съм само доста разложена, приятели, после сватби, такива работи. Може прекалено е 18-19, дай Боже, още много години да сме заедно. Ако ми ще говориш за деца, не за години. Извинявай. Добре, не, деца вече не. Тези ми са достатъчни. Ето, аз съм сигурен, че на примерно третото си казал, айде вече не. Ама... Ай, чак на третото не. Кога проведохте разговора, абе, трябва да се пазим по някакъв начин. На кое дете? Май не сме провеждали с разговора. Никога? Не. А пазите ли се по някакъв начин? За в момента да. Миналата година имаше едно условие на социалните. Ако искам да ми върнат децата, трябва да ми турят сперол, което беше най-ужасно. Да, до сега цяла година сме изпълнявали всяко тяхно условие, като кажа. Имате ли други такива случаи в вашата тук практика в Русе? Толкова много деца. Не, нямаме толкова. Дори и ромски няма толкова много. Течение ли сте, дали всички деца са искани и планирани? Не мога да кажа. Значи пред нас тя казва, че не са планирани децата, а е разбрала, че е бременна вече, когато е много късно и всеки път вадиш от чантата един блистер с противозачатъчни хапчета и казва, ето аз пия хапчета. Многократно майката е консултирана за поставяне на спирала. И? Отказваше категорично до смъртта на бебето. Колко тогава деца вече се я заведохме, колегите от социалната услуга я заведоха и поставиха спирала. Трябва да звучи малко като насила да е станало. Ами, с нейно съгласие, но да, но под нашето настояване. Настояване, така да се каже, да. Колко деца се родиха между първата препоръка да бъде сложена спирала и слагането? Значи, препоръката за спирала е от сигнала за близнаците от 2013 година. Колко деца са родени от тогава? Момент, сега ще ти кажа. Пет. Пет деца? Да. А защо си толкова против спиралите? Че съм прочел, но... Даже и хапчета е вземала такива работи. Но хапчетата не ги са ми помагали. Хапчетата. Имам някои предимства с хапчета. Даже точно близнаците станаха с хапчета. Пробивни са. Явно. Ти затова имаха проблеми с те. Те се родиха двете деца, като ние до последно знаехме, че е една бременност от едно дете. Просто на видеозоните едното е прикривало от другото. Всеки път? Ами, да. Доктор, ти не го бяха. И отивам да раждам, нали? Извинявай, че те прекъсвам. Всичките ти бременности ли са следени стриктно и така, как ще трябва да бъдат следени? Не много. Но последните, да. Първите, що не?
Значи имах две бременности, които разбрах чак третия месец, че съм бременна и се радвах. Някой път ме изненада, особено с близнаците. С близнаците, да. Наистина изненадата беше голяма. И съм да раждам и вече излиза едно от дете, нали? И по едно време викам, изкарах, че тя изкарахме го, него. Ама то мърда. И тя вика, жена как мърда, ние го изкарахме. Обаче аз не съм на себе си в този момент. Викам мърда. По едно време хвана един уред, доближи го между краката ми. Ама той има още едно. И аз просто унемях. И тъй стана, че вторият близнак се роди с краката напреди. Даже ма беше разкъсал вътрешно, само може да ме оперират по спешност. И като излизам от пойката, звъня да казвам, той вика, роди ли се? Да, викам, роди се, ама не едно и две. И той просто унемя. Смятате ли ви за безотговорно една майка и един баща да имат 13 деца без да могат да задоволят? Да, определено го смятам, при положение, че те не могат да задоволят техните потребности. Имате ли деца вие лично? Да. Представете ли си някога, поставили ли сте се на мястото на Евелина? С 13, сега 11. Вижте какво, аз и в момента все още съм във възраст, в която мога да имам деца. Въпросът е, че аз съм преценила, че за две деца мога да осигуря грижите, мога да им дам това, което им е необходимо, за да израснат те като личности, мога да ги възпитам и за това съм си преценила, че мога да създам две деца, не повече. Откритият урок за добри родители продължава след рекламите. Пребройте си и децата, и възможностите. Днес говорим за семейството на Красимир, жена му Ивелина и 11-те им живи деца от Русе. Най-известното българско семейство в последния месец. Те къде са в момента? Искам да ми кажете всички деца. Те двете са в криза, съм бе, те са там, ние имахме проблеми с голямата малко. Беше избягала за два дена. От вкъщи? Да. Хванала се с едно момче там и аз малко се бях ядосал тогава и казах, че където и била там да ти, нали. От тогава е в кризисния център, но договора, който и там състои, изтича вече. Би трябвало да се върне, но не знам дали ще е пусната. А тя искаше да се върне? Тя искаше да се върне, но сега вкараха по-малката и сестричка пред нея и сега се чувства един вид гузна. Не мога да я оставя сама. Добре, това са ви първите две деца. Следващите? Светослав на 13 години. Той в момента е в стражица в един дом. За деца без родители. Е настанен там, като са казали, че той няма родители, няма къща къде да живее. Пък аз смятам, че все още съм жив, не знам. Той как се чувства там? Иска да се дойде. Следващата дъщеря след него, който и Мария, тя е така в Русе, в приемно семейство. Даже не знаем къде. Мисъл, вчера имахме контакт с тях, но къде в Русе не знаем изобщо. Не ми дават никаква информация за това. Малките, които на снимката ги видях, те са в бяла. В приемни семейства? Да, всичките са в приемни семейства. Единствено, двете как и деца са в своя кризисен център и едното дете е в дом за деца без родители. По-маличките днес сте ги видели. Те как са? Бяха много щастливи заедно на натръгване. Едно от тях просто ревеше ужасно. Половин час не мога да го махна от отрасли, че ме стиска. Стиска са ми, реве, чак се няма да ме ще. Те ми разказаха за една среща вчера, която са имали с някои от децата си. Yeah. Част от тях са настанени в кризисен център, други в дом за деца без родители. Няма такива домове за деца без родители. Значи част от децата са... Големия син е там. Големия син е настанен в център за настаняване от семейен тип. Не в дом за деца без родители, а двете най-големите деца са в кризисен център. Аз видях снимки от тази среща.
И те ми разказаха, че накрая децата са плачали, като най-мъничкото... Аз имам също информация от колегите от Бяла, винаги след срещите ние... аз държа, много държа да отбележа, че ние не сме отнели децата на родителите. Ние сме предприели една временна мярка, за да може тези деца, тъй като са били неглижирани, да получат необходимата грижа. Тази временна мярка е предприета след като ние сме изчерпали всички възможности за подкрепа на това семейство в семейната им среда. Ние в продължение на една година работим, за да останат тези деца в семейната среда и да не се налага да ги извеждаме. Това извеждане е толкова травмиращо за тия деца. Не става ли дявол на магаре тая цялата работа? След срещата вчера, единствено едно от децата при самата раздяла се е разплакало. Всички други деца са били спокойни. Не е имало никакви травми, никакви така емоционални стресения за децата. Те бяха с убеждението, че ще се дойдат в Русе. Само той говореше. Тъча пали колата да избягаме от социалните, тъча пали колата да избягаме. Те са лоши социалните. Тук имаше един такъв случай, в който даже вчера едно от децата е казало на самата среща: тате, ще бягаме или пак от социалните? Значи самите родители настройват децата срещу социалните. Децата не са видяли нищо лошо от социалните и те не са против социалните. Това е под въздействието на родителите. Айде тате, пали колата и да си ходим в Русе. Да изпегнем от социалните, защото ние наистина един път бягахме от социалните. И тя даже слушателка на отдела каза: те не са ваша принадлежност. Да, децата не са твоя собственост. Просто няма да забравят тези думи. Уж са наши деца по документи, навсякъде искат наши подписи като техни родители, а това не са наша принадлежност. Те стигнаха до там, че чак бяха ми обявили колата за национално издирване, къде съм да ме търсят като престъпник. Пак казвам, не съм безгрешен, но и не съм човек, който ще си остави децата. То ние не сме ги оставили. Ти не ги взеха. Кой иска да вярва? Аз не мога да забраня на никого. Ползват ви за плашило вкъщи, когато децата са си вкъщи. Тя е връжда вече, май. Те си мислят, че е лично, между другото. Не, няма как да е лично. Тъкмо като се запознавахме, ми разказахте за това, че децата използват социалните, както аз на времето спомням, че турбала не използваха срещу мен. Да, точно така. Да. Това е най-лошото, май. Идете да разхвърляте играчки, че ще дойдат социалните. Ти вместо да ги плашиш с баба Яга, ги плашиш с социалните. Ама аз не мога да ги плаша, те сами са наплашили. То всяка втора дума е социалните, толкова са ужасни от тях. Страх ли бе, че те могат да се почувстват изоставени? Ти вече се чувстват. Ужасно са стресирани просто. Даже сега в момента второкласника се напикава всяка вечер. Може да си представиш какво ужас е. Night by night. Вие познавате ли, да ги наречем, новите им родители, приемните родители? Видяхме ги, те присъстваха на срещата ми. Говорите ли си нещо с тях? Какво да се говорим? За тях децата са им бизнеси. Това е само поредната им работа, защото само стои се занимават. Просто социалните си имат един бизнес, който им даден там от закона. Отпуснати са им пари, понеже ние им варят програмите за приемните семейства. Не мисля и не мога да приема това, което се тиражира в медиите, че това е бизнес. Мога да кажа, че приемните семейства, да, те са на граждански договор и никой няма да работи без заплата. Ни дори една жена, която отива да мете улиците, също и се заплаща. Смятате ли да справедлива тази система, която отнема деца от биологичното им семейство, дава ги в приемно и тази система дава повече пари за отглеждането на приемното семейство? Държа да отбележа, че тук това семейство, значи първо, никога не се отнема дете само поради финансови причини. Никога не се престъпва към такава мярка да се изведе дете за финансови причини. Винаги семейството се подкрепя първо в семейната среда. Вие чувствали ли сте се като родители, като българи, хора, които имат нужда от помощ преди да попаднете в подозрението на социалните работи? Работници. Никога не ми трябва тяхната помощ. Никога не съм я искал. Не сме я искали. Не сме я искали тяхната помощ. Ама това да настанят децата ни в приемни семейства, не мисля, че е помощ.
Не мисля, че е помощ при факта, че ние сме живи родители и си искаме децата те да се настанят по този начин в приемни семейства. Колко получава едно приемно семейство? Доколкото знам, издръжката на детето, тя е аналогична на тази, която е заложена и в нашите помощи. В зависимост от възрастта на детето, тя може да бъде 3-4-5 кратния размер на гарантирания минимален доход. Може ли в цифри? В цифри от 200 и... 90 лева. Да, не съм ги смятала, трябва да промениха тази година. Около гарантирам. 300 лева, да речем. От 200 до 300 лева, да кажем, грубо. За едно дете? За едно дете, издръжката на детето. Един от най-разпространените аргументи във ваша защита е защо държавата дава близо по 600 лева за едно дете? А за всичките 11 деца имам 370 лева детски. За всичките 11 деца. Аз за 18-19 години нямам един ден трудов стаж. А приемните семейства за това, че ми гледат децата и върви и трудов стаж. Аз нямам такъв стаж. Парите, които държавата дава на приемни семейства, за които има не един и два доказано верни сигнали, че децата се използват за доход, ако тия средства бъдат пренасочени към биологичните семейства, мислите ли, че това би имало по-добър ефект? Ние сме подкрепили семейството преди да бъдат изведени. Принципно. Не за принципно, това никога не извеждаме дете преди да използваме възможността, преди да бъде изчерпана възможността за подкрепа в семейната среда. Просто е това, където се прави с тези приемни семейства, е един голям претекст за корупция. Просто не мога да му убедя, че приемните семейства не плащат на социалните работници, докато доста случаи станаха вече и телевизията ги даваха. За 600 лева ли се търгуват детски съдби? Да. Равен ли ресурса, който се дава на биологичното семейство с ресурса, който се дава? Мериме ги в цифри вече, на кило. Може би в биологичното семейство е повече ресурса, който се дава, да. В Германия след трето дете ти дават къща и те пенсионират. Аз имам 19 деца, така че... Ти колко 4 пъти трябва да пенсионират? Не знам сега. И как може 19 години да си гледам децата и те да ми казват, че аз не съм годна майка? Просто нямам думи. Това ли е думата? Годен и негоден? Те лично ми го казаха, че аз не съм годен. Психично болни сме били. Да. В документите със съда пише, че се нуждае от психологична болница да ме вкарат. Защо какво ти? Ими явно съм психично болна. Лично пред децата ми го казват социален работник, че аз съм психично болна. И викам за какво, че цяла година ви огаждам, а ви има правичета маймуна. И то си е така. И вилинато и направи, и вилиново и направи. Аз се огаждам. И за какво? Да ме разнасят после. Да си пишат докладите. В доклада пише, че едното било на масата и грело, другото са търкали по земята. Да, направи в срещата. То и аз са търкалям по земята. Пред приемните семейства децата също се качваха по масата. Даже върху масата имаше и стъкло, което стъкло можеше да пада. Ани ден госпожата от социалните, двете деца скачали по масата, едното са търкаляло по земята, третите блъскали социалните работници. Ами днеска абсолютно същото стана и пред приемните майки. Трябва ли да кажа, че те не са годни да ми гледат децата? Както те казват, че аз съм негодна. Нито когато си играе с тях и аз се търкалям по земята, значи и мене трябва да вземат тази логика. Когато бях в къщата в село Базан и заварих двете деца, които са на 4 и 5 години, да играят с горящ огън, с отворената вратичка. Аз лично с представители на БЧК-то влизаме вътре, даже двамата се погледнахме и казахме къде е майката. Чух я, че говори в другата стая, извикахме тогава къде е, какво се случва тук, защо децата ровят в печката, късат хартии, правят си фитили и играят с горящ огън. Сами в стаята бях, майката в другата стая. Социален работник е заварил две от децата, от мъничките, да си играят с отворената врата на камината. Да, аз бях в стаята, не виждам какъв е проблем. Аз бях в стаята. Не виждам проблем, честно казвам. Късали листчета от тетрадка и си ги хвърляли в камината. Какъв е проблем? Едва ли е единственото дете да си играе с огън? Ама те не са оставени без надзор. При положение, че имате изгоряла къща, може би е проблем да си играят с това. Значи никой не е доказал, че първо къщата е изгоряла. Точно където гореше къщата, точно в нея стая, нямаше нито печка, нямаше нито кибрит, нито запал. И даже
Ти... Даже нямаше никой в нея стая. Тогава майката, когато заварихме децата пред печката, се обади на бащата. Той за много кратко време дойде, блъсна ме, взе децата и напуснаха жилището, за да не ги... Тоест, ви казвате, че те упражнил физическа и вербална агресия. Да, аз имам жалби даже в прокуратурата за това. Защо мислите, че са ви нарочили вас? Има какво друго да си мисли. Защо точно вие? Истината е, че всеки казва, че децата не са много красиви, бели и много умни. Единствените, които казват, че това деца, това са деца, които не са възпитани, са социалните. Вие мислите ли се за добри родители? Ето, безгрешни едва ли. Не съм безгрешен. Не казвам перфектни, добри. Не съм безгрешен. Но... Вие ако трябва да си търсите някаква грешка, къде си откривате? Единствената грешка, че се доверих прекалено много на социалните и им огаждах за всяко едно нещо. Това ми е грешката. Грешката е, че решихме да създадим семейство в България, да се махнахме. Да, и това също. Това е. Освен сигнали от различни институции, какви много, други сигнали? Много сигнали са постъпвали от граждани, от съседи. Дори в последното жилище, което изгоря, в което живееше, имаше сигнали от съседите, че децата са постоянно на улицата, която е с интензивно движение, без контрол, без родителски надзор и съществува голи, боси и съществува реално риск с някой от детето да се случи някакъв инцидент. Искам само, за да бъдем до края коректни, да ви прочета едно нещо. Това е въпросът отворено писмо. На Иво Ничо. Да, кой е този човек? Не го познавам. Той и съпругата му, по негови думи, в първото му писмо, са искали да ви помогнат, но са направили кратко проучване за вас. Информацията бе проверена, цитирам, и пресечена от две независими институции, които са работили с това семейство и са се опитвали да помогнат на децата. Научихме детайли, които са толкова плашещи, че се надявам да не са истина. Първи, според него, факт. Родителите си позволяват да правят секс пред децата. Това не е вярно. Никога не съм правил. Не е вярно. Никога. Едно от първите неща, за които той ви не се семейство, беше, че майка си въобще са правили секс пред децата. Има ли данни за такова нещо? По данни на децата, да. Не веднъж са събирали помощи. Да, помощи. Да, наистина. Организации и фундации са не носили. Ние... Не виждам нещо срамно. Събраните дрехи изгарят за отопление, не, вместо да използват. Това не е вярно. Не, това не е вярно. Злоупотребявали ли са с дарения? Според мен, да. Точната дума не е злоупотреба. Точната дума те го приемат като даденост, така да го кажа. Че хората трябват, че искат да им помогат, те приемат на ни. Майката е толкова неадекватна, че разбирала за бременностите едва в 5-6 месец, когато е късно за аборт. Единствено двете ми бременности в третия месец. Дето, ама то не е чак толкова късно. Ти искала ли си, т.е. вие искали ли сте някога ти да направиш аборт? Не, не. Категорично сме против. Другото е за децата ви. Никола е била на около 2 години, когато развитието на детето отговаряло на 6-7 месеца. Тя в момента е на 2 години и половина. Възрастта му беше година и един месец, а теглото беше 4 кг и 800, при положение, че е родено 3 кг и 500 грама. Какво обяснение дадоха и Валена и Красимир за това си? Че просто не наддаваме. Иначе те са го хранили. Факт е обаче, че когато предприехме мярка за закрила спрямо в детето, още на първия месец то наддаде 1 кг. Ти ядосан ли си в момента или си тъжен? И двете. И двете, ме. Кое нам далява? Това, че стоиш и гледаш беззащитен, как децата искат да са при тебе. Нищо не можеш да направиш в момента. Просто беше ужасяващо. Да гледаш как детето протяга ръце и не те пуска. Не го пожелавам дори на най-големия си брат да го преживее това нещо. Кажете ми най-голямото си притеснение, най-големия ви страх в момента. Да не останем сами. Крест тебе, каквото е страх на много? Кога е страх? Загубих най-ценното, което имам. Загубил ли си уместия?
Няма го. Какво се иска, за да си ги върнеш? Та ми работа, че не казват нищо, какво се иска. Жилище има, легла си имат всички. Що бъде добър доход за град Русе. Не са останали гладни, не са останали жени. Ходят си на училище, всеки ден си ходиха, нямат отсъствие, нямат нищо. Не знам какво повече трябва да направя. Вие с колко лева гледате цялото? 13 член на семейство, нали така? С премиите, с всичко, което взема от работа, до 1500-600 лева стоим на месец. Каквото са искали, децата им купувам, телефони си имат, компютри имаха, телевизори имаше във всяка стая. След пожара в момента няма нищо. Но... ще си тъпим на краката. Какво се иска от Красимир и Велина, за да им се върнат децата? Те твърдят, че не знаят. Напротив, има планове за действие за всяко едно от децата. Насочени са към ползване на социална услуга. Иска се от тях съдействие, за да се... на последната екипна среща колегите предложиха с тях да се провежда фамилна терапия, тъй като са установени много дефицити в семейните взаимоотношения. Това, което ние искаме, те да съдействат, за да може да се работи с тях. Те съдействат? За да можем... Не. Това е основният проблем, не съдействието. Ало, слънчице, моля, покажи се. Красимир твърди, че не си е захвърлил децата, а социалните твърдят, че той и Ивелина са лоши родители. Не искахме да ровим в леглата и портфейлите на това семейство, но това беше единственият начин да повдигнем някои според нас важни въпроси. Кой е крив и кой е прав в тази история за щастие, ще отсъди не своеобразното мешере във Фейсбук, а българският съд. Вие сте адвоката на Ивелина Красимир и техните деца. Колко дела, кой ги води, за какво ги води? За всяко едно дете се водят в момента по две дела. Едно административно и едно гражданско. Ако трябва да говорим за интереса на децата, основният интерес на децата е те да бъдат при своите родители. И те са хората, които съдът трябва да изслуша и да прецени какво мислят те, защото това е много важно. Какво мислят те? Ами аз бях на две заседания, на които децата плакаха за родителите си. Имах чувство, че съм в някакъв театър на абсурда, в който децата казват, че искат да са при родителите си, а социалните работници казваха, ами то е по-добре за тях да не са там. Всъщност, кой има правото да ви разделя? Аз не мога да разбера как може някой да каже, че едно дете е неглижирано, ако то ходи постоянно на училище, има високи оценки, ако е добре облечено, с хигиенна навици. Това в крайна сметка са доказуеми неща. Не може ни хора да застават пред нашата камера с имената, с лицата, длъжността си и да кажат, едно бебе е починало от недохранване и измръзване, което е зловещо обвинение и това да не е вярно. Тоест, абсурдно, искам да разбера какво се е случило с това бебе. В момента в интерес на истината се води разследване по този случай. Все още не е ясно дали има вина и каква е вината, защото тя може да е умишлена и умисъл и непредпазливост може да има. Инциденти стават във всички семейства. Всяко едно дете може да се затисне с електролурит, да се щупи ръка, да падне през прозореца. Това не прави родителя лош. И се питаме кое е нормално, кое е общоприето, кое е морално, кое е неморално. Редно ли е да делим едни да ги съдим, а други да не ги съдим, защото наскоро един човек с една шейна, знаете историята в планината, а той никой не каза за него, че е лош родител. Освен, разбира се, социалните мрежи, ама държавните власти казаха ли, че той е лош родител? Макар всеобщото мнение на обществото не е. За министър Московски е лош. Разбира се, да. Инцидент. Никой не е искал да се случи това. Аз съм абсолютно сигурен в това, ама е станало, нали? Има и разследване по същия начин. И си мисля, че сега отново се възобновиха тези разследвания за тези нещастни случаи във връзка точно с сегашните действия на социалните работници. В момента по този начин те търсят мотив да отнемат другите 11 деца. Каква има файдата на тия социални да ги вземат тия деца? Някакво отчитане на дейност ли? Какво не, са? Не отчитане само на дейност. Първо, държавата делегира социалните услуги на частни центрове за обществена подкрепа. За едно дете държавата плаща грубо няколко хиляди лева. Приемното родителство също сега е много така модерна професия, само че с много лоши изпълнители. Държавата дава много пари. За едно дете няколко десетки хиляди лева се дават годишно. Една година приемна грижа плюс
тези социални услуги на държавата ще струват може би над 4 милиони на кой. Децата не трябва да се превръщат в стока. Шантажа върху определена група българи е много сериозен. Стане ли така, че веднъж детето ти бъде настанено в приемно семейство, ти попадаш в лапите на тези служби, които започват всеки ден да идват във вас, да проверяват дали си оправил леглото, дали си наготвил, дали си отишъл на работа. Ако си наготвил, какво си наготвил? Ако си на работа, отиват на работа и питат работодатели дали работиш. Колегите ти вече разбират, че ти си лош човек, защото децата ти са отнети. Това, разбира се, се казва на всички. След това ти казват, я сега тук да излезем от работа, да отидем у вас, да ни отключиш, да видим дали е чисто. И това е всеки ден и се започва. Няма да ти върнем сега децата, защото в момента масата ти е малка, ти имаш примерно 5 деца, а масата ти е за 4. Това е много лошо за тези деца. Имаш 3 легла, а телевизорът ти е малък, климатика ти не е последна марка. И ти попадаш в ръчичките на някой, който не е Бог, ама се държи като Бог. Към кого бихте се обърнали? Няколко конкретно? Може би към президента на републиката, като последна надежда, че да ни помогне. И към народните представители да се промени този закон за тези приемни семейства. Както върви, се провежда една политика на геноцид срещу българите и това е.